Знаете ли какъв е основният проблем на нашето общество? И ще бъда кратък и ясен. Повечето хора смятат, че политиката е мръсна работа. Казвам се Харалан Пияничкин и съм представител на политическа партия Общество за нова България с номер 26 в изборната бюлетина в предстоящите парламентарни избори. Аз съм кандидат от град Кюстендил и от област София. Кандидат съм за народен представител с преференциални номера 101 за Кюстендил и 102 за област София. И днес искам да говорим за този проблем. Защо хората смятат, че политиката е мръсна работа? Не ме разбирайте погрешно, но това е факт. Повечето хора не обичат политиците. Независимо дали са в правителството, в парламента или са просто част от някоя партия. И това не е защото са единодушни или се карат по някакъв въпрос, не защото действията им са разумни или не, а заради начина по който се комуникира управлението в нашата държава. Заради начина по който политиците постъпват и се представят в обществото. Може да ви изглежда очевидно, може би сме го приели за даденост, може би се смята за нормално, но нека разгледаме защо се случва това и до какво води то. Парламентът е мястото, където се полагат основите на нашето общество. Там се предлагат, обсъждат и приемат законите, правилата, по които ние всички живеем. Парламентаристите са тези, които куват тези закони и принципи. Ние трябва да ги уважаваме, но това така ли е? Точно този процес, точно тези личности, обикновените хора намразват и с основание. Всяка сутрин те се събуждат и си казват, до тук ми дойде, не искам да чувам повече за политика. Защо се случва така? Ще кажете, живеем в общество на негативизъм. Ще кажете, производителността на труда в България е ниска. Защо не живеем в благоденствие и просперитет като други държави? Ще ви кажа, политиците са виновни. Те дават лош пример. Те демонстрират неправилни модели на поведение, грешни модели на реализация, грешни модели за уважение, неправилни модели за възхищение. Помислете с какво асоциираме успелия политик, успелия държавник. С човек, който обикаля с джипката по цял ден и раздава пари. С човек, който безотчетно харчи парите на държавата, който плаща много повече за нещо, което сам е решил, без да се допита до никого, за да може голяма част от парите после да се върнат при него. Нашите пари, на нашата държава. Знаете болницата в Ямбол, нали? Когато преди няколко години доктор Петър Москов, който беше министър на здравеопазването, каза, ще ни трябват 7-8 милиона за тази болница и всички скочиха, казвайки 1 милион разлика, къде ще отидат те? Няколко години по-късно излезе господин Борисов и каза, не мога да дам повече от 28 милиона за строежа на тази болница. 28 милиона. Значи, къде отидоха 7 милиона, които бяха много, и къде са 28 милиона? Къде ще отидат 20 милиона от тези пари? Познайте. Наслушахме ли се на обвинения в корупция, на обвинения в липса на морал, на грозни, незаконни компромати и то на такива, които в голямата част са истина? Станахме ли свидетели на не едно очернене на личности? Съвремен, исторически, с грозни лъжи и неистини и всичко това с политическа цел. Разбрахме ли как политиците живеят скромно в 4-етажни палати, притежават острови, акции в международни компании, къщи извън България, десетки апартаменти, плажове на концесия, скъпи автомобили с нашите народни пари. Корупцията в България е от най-високо до най-ниско ниво. Когато сте били малки, вие сте се възхищавали на хората в униформи по пътищата, защото са ви казвали, че те ни пазят от нарушители. А сега как ги гледате? Дали намръщено се молите да не ви спрат, защото за какво ли ще се заедат и колко ли пари ще ви поискат? Кой се е променил? Вие ли? Възхищавате ли се на хората от портретите на стената, за които сега чувате Левски е убил момче, Ботев е застрелян в гръб от свой, Вазов е излъгал за турското робство? Вярно ли е това? И кой го разпространява? Защо? Отговорът на този въпрос е един. Неморалните и подкупни политици. Хората гледат на политиката като на нещо мръсно, като на престъпление. Гледат на политиците като нещо, което им е наложено на сила, нещо, което пречи за истинското развитие на обществото. Оттам те започват да гледат така и на всички свои задължения, на своите отговорности и държавата върви към материална разруха и морална деградация. Какво можем да направим ние от Общество за нова България?
Има една мисъл, която казва: в политиката истината не се защитава, истината се лежи. И ние от Общество за нова България заставаме на 100% зад нея. Ние подкрепяме Десислава Иванчева, един от малкото доказани истински морални политици, човек влязъл в управлението с кауза, избран от народа да защитава неговите интереси, макар и само в един квартал, в един град на България, Софийския квартал Младост. Десислава Иванчева е пример за политик, доказал моралната си човешка същност, смело влязъл в битка с политическата класа, паднал в неравен бой с строителната мафия и корумпираното правителство. Ние от политическа партия Общество за нова България ще работим за връщане на морала в политиката, в превръщането му в ценност от национално и стратегическо значение, а не в показването му заради лични, икономически или корисни политически цели. Ние от политическа партия Общество за нова България ще помогнем за това политическата класа да се превърне отново в търсена и обичана от всички българи. Такава, която осигурява истински просперитет и високо качество на живот на всички българи. Чрез истинска демокрация, правов ред, свобода на пазара, качествено здравоопазване и образование за просперитет и благоденствие чрез лична отговорност на всеки гражданин. Ние от политическа партия Общество за нова България ще работим за връщането на доверието в политиката, в политическата класа и политическото управление на страната на всички българи. Може да симпатизирате на други политически сили, да сте гласували до днес за друг, това не е проблем. Но ако сте съгласни с нашата теза, ако искате да видите децата си да живеят щастливо и реализирано в България, като хора, които имат контрол над живота си, осъзнавайки пълната си отговорност и способности, осъществявайки пълен контрол над политиците и над демократичното управление в България, то гласувайте за Деси Иванчева и Общество за нова България на изборите за народни представители на 4 април тази година. Гласувайте с номер 26 в изборната бюлетина. Не забравяйте, че купуването и продаването на гласове е престъпление. Успех! Гласувайте! Гласувайте по съвест!